Още един категоричен успех срещу Левски. Предполагам, сте напълно удовлетворен от това, което показва отбора. Да, отбора пролета играе добре. Имаме си още кусури, които се надявам са в преди новия шампионат те да бъдат решени и да бъдем още по-стабилни и по-добри в атака. Отбора изглежда на правилния път, но ще има ли правилно участие в Европа? Има ли някакво потвърждение за това? Аз мисля, че ще имаме, но нека изчакаме. Мисля, че другата седмица трябва да взе решение вече. Има ли индикации до тук? Не, аз лично не се занимавам с това. Не знам какво се случва, но според мен мисля, че би трябвало да играем в Европа, защото ние сме най-изредния клуб в България. Има ли играчи, които със сигурност напускат отбора след първенството? Не, още не е взето решение, така че нека свърши сезона. Тогава ще се съберем с треньорите и ще видим какво ще правим. Колкото разбрахме, Бумал ще напусне. Вярно ли е това, тъй като договора му изтича, няма да бъде подновен? Не, той има още една година договор. Не знам откъде идва тази информация. Кой го казва това? Може би е по-запознат от мене. Доколкото знам, става въпрос за опция за подновяване на договора, която не е активна към момента и няма да бъде. Тя е активна. Той си е 2-годишен договор. Тоест остава в ЦСКА? Разбира се, че остава. Руи Педро, Друбен Пинто, ще им бъдат ли продължени договори? Всеки един от тези футболисти има договори. Пак казах, следващата седмица се върне спортно-техническо ръководство с треньорите и тогава ще бъдат взети решения за бъдещето на отбора. Но след този сезон мисля, че трябва да се надгради отбора от това, което имаме, да бъдем още по-успешен следващата година.